Аз на райдера си взимах 6 ват. И съм много доволен. 6 на райдер? Да. Аха. Или 6 или 650. Няма регулираме оборот. Ама излязох ли от София вече? Че много бе, аз такъв не съм виждал. Окей, значи нали ти казах, все право държи. Окей, ай. Тръгвате за Ловеч, подминавате го и като видите какво те ще беше. минат през Панега. Не излизате от обратната страна. Не въртите въобще кръговото. Продължаваш пак мислената права линия. Нали барата да ти остане от лявата страна. Мимо, нали пълни агнета няма, да заберат едно. Няма. Да. Няма ли? Точно така. Не, агнетата са на двора, пък овцете са на Брещица. Това авиошоу в София, бе. И то не знаеш, то къде детска градина, едно да кихне. Един час да висяхме в На задържане. Пешко от Лидъл купих гравирната машина с 50 чарколяци. Да, бъджета. За подарък. Ще да те убия,